Здравейте, деца! Днес ще работим по образователно направление български език и литература. За целта си извадете познавателните книжки на Вики и Ники в цвят лилав. Пригответе си и цветните моливи, които ще ви трябват малко по-късно. Сега да си припомним с кои букви се запознахме до момента. Това са А, О, У, които казваме, че са гласни. Това означава, че при произнасянето на звука няма преграда. Чува се само глас без шум. Те могат да се пеят. Да опитаме да ги произнесем заедно. А, О, У. Когато ги отбелязваме в дума, им строим малки квадратни къщички. Те са отцветени в червено. Така разбираме, че са гласни. Ето, аз построих квадратни къщички на вече познатите ни звуци А, О, У и ги отцветих в червено. Днес ще се запознаем с още гласни звуци и буквите, с които се изписват те. Ще ви задам гатанки, в чието отговор се крият новите звуци. Сте с разклонени рога, Стас с наперена снага, виж го, няма друг такъв, горския красавец пръв. Що е то? Отговорът на гатанката е елен. Кой е първият звук в думата елен? Да го произнесем заедно. Елен. Аз чувам звук Е, а вие? Открихме първия звук, с който днес ще се занимаваме. Звук Е. А това е буквата, с която я изписваме. Виждате я на екрана. Да пристъпим към следващата гатанка. Тя ще ни разкрие още един звук, с който днес ще се запознаем. Тънка, тънка, тънкуша. Ухо има, не слуша. Уста няма, кръв пие. Що е то? Отговорът на гатанката е игла. Кой е първият звук на думата игла? Да я произнесем заедно. Игла! Игла! Аз чувам звук И, а вие? Открихме и втория звук, с който днес ще се занимаваме. Звук И, а това е буквата, с която го изписваме. Виждате я на екрана. Преди да започнем работа с звук Е и звук И, искам да си представите, че сте на излет в планината. Там има места, които улавят твоите думи и ги понасят по въздуха. Повтарят се. Този ефект се нарича ехо, защото най-добре се получава с думата ехо. Намислете си думи, които започват с тези звуци и ги извикайте силно. Аз си намислих думата ехо. Тя започва с звук Е. Ехо. Искате ли да проверим какво би се чуло, ако извикаме силно ехо в планината? Ехо! Сега ще си намисля още думи, които в началото имат звук Е. Намислих си елха, екип, еклер, език. Дали ще се получи същия ефект, ако извикам в планината? Да проверим. Елха! Екип! Еклев! Език! Този ефект със звук Е в началото на думата е много забавен, удивителен и интересен. Чудя се дали ще има същия ефект и с думи, които започват с звуки. А вие? Ще опитам с дума Иха, която започва с звук И. И
Хей, и със звук И се получава. Сега ще си намисля още думи, които имат в началото звук И. Намислих си игла, игра, игуана, извор. Дано да се получи и с тях. Извикайте ги и вие с пълен глас и забележете как си отваряте устата, когато произнасяте звука И. Иглу. Игра. Игуана. Извор. Когато произнасяме звук устата ни остава по-широко отворена. Сигурно звучи чудесно, ако я запеем. Нали казва, че гласните звуци са напевни? Да проверим. Звукът И също е гласен, но хич не ми се вярва да е толкова напевен. Сега ще чуя и ще проверя. Че то цяла песен може да направим с тези гласни звуци. Ще ви пусна такава песен по-късно, а вие ще ми кажете после дали ви харесва. И докато си говорим за звук и звуки, как звучат, успях да им построя червени къщички, в които веднага скочиха техните буквички. За да изпишем буквата на звук е необходимо да направим една голяма и права линия отгоре надолу и 3 по-малки вдясно от нея, една под друга. И готово! Ето я буква Е. А това е буквата на звук И. И тя лесно се изписва. Сега ще ви покажа. За да изпишем буквата на звук И е необходимо да направим права линия отгоре надолу, а след това друга по диагонал надясно и нагоре. След това още една отново отгоре право надолу. Готово! Това е буквата на звуки. След като се запознахме с буква и звук и буква и звук И, е време да отворите познавателните си книжки по образователно направление български език и литература на страница 30. 3.0. Това са задачите, с които днес трябва да се справим. Надявам се, че няма да ви затруднят. В първа задача е необходимо да открием думите, започващи със звук Помислете, произнасяйте ги на глас, за да откриете коя дума започва със звук Откриете ли я, трябва да отбележите в квадратчето до илюстрацията с хикс. Ако не започва думата със звук не отбелязвате нищо. Като пример ви е даден Елен. Да се опитаме бавно и отчетливо да го произнесем. Елен. Елен. Аз чувам в началото на думата звук а вие? Да проверим. Тук съм ви направила къщички за всички звуци в думата. Както виждате, първата къщичка е на звук и отбелязана с буква Значи правилно са ни дали примера с илюстрацията на Елен. Следващия пример е елха. Произнесете го бавно и отчетливо. Елха. Кой звук в думата чувате първи? Аз чувам но все пак да проверим с къщичките. Наистина е звук Виждате, буквата на звук е застанала горда в началото на думата, в ярко червеното квадратче. Откриването на звук в началото на думата е отбелязано с хикс, както ние трябва да направим, когато намерим друга такава дума. Да произнесем думата ескимос. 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 Кой звук чувате в началото на думата? Ако е звук отбележете с хикс в квадратчето от лявата страна. Аз чух звук а вие?
За всеки случай си направих и къщичките на всички букви в думата. И в началото отново застава звук Е. Виждате го в буквата, която е изписана отпред. След като съм разпознала звука Е в началото на думата ескимос, поставям Хикс в квадратчето от лявата страна. Това е верният отговор. Сега бавно и отчетливо ще произнеса сърце. Сърце. Вие чувате ли звук Е в началото на думата? Вие как мислите? Да сложа ли в квадратчето Хикс? Чувате ли звук Е в началото на думата? Сърце. За всеки случай направих къщички и на думата сърце. И в началото забелязвате ли, че не виждаме буквата на звука Е, а виждаме буквата на звука С. Затова ние тук няма да отбележим нищо в това квадратче. Следващия пример е слънце. Слънце. Вие чувате ли в началото на думата звук Е? Отново си направих къщички на звуците на думата слънце. Както виждате, в началото не стои звука, който се изписва с буква Е. Това значи, че отново не отбелязваме в квадратчето. Приключихме с първа задача. Тя трябва да изглежда по този начин, ако сте слушали и внимавали. Преминаваме към следващото упражнение. Второ. Тук отново се изисква да намерим звук в началото на думата, но този път е звук И. Необходимо е да произнесем думите от примерите бавно и така да открием в началото им заставали звук И. Ако има такива думи, ги отбелязваме в квадратчето до илюстрацията с синьо кръгче. Примерът, който ни е даден, е игла. До него е записана буквата на звук И. Примерът правилен ли е? Да произнесем заедно думата игла. Игла, игла. Вие чувате ли звуки в началото на думата? Сигурна съм, че сте чули звуки в началото на думата. А както виждате в звуковия модел, в началото е буквата на звук И. Това означава, че примерът е подходящ. Следващия пример е на думата игло. Отбелязан е в квадратчето с синя точка. Това означава, че се чува звук И в началото на думата. Но да проверим. Наистина е така. Като първа къщичка е отбелязан звук И с буквата му. Следващата илюстрация е на цветето иглика. Иглика, иглика. Чувате ли звуки в началото на думата? Ако чувате, сложете в квадратчето от лявата страна синя точка. Тук съм ви сложила къщичките на звуковете от думата иглика. Разпознавате ли буквата на звуки? Ако да, той най-отпред ли е? Аз отбелязах с синя точка в квадратчето от лявата страна, защото чух звуки в началото на думата. Предполагам, че и вие сте сторили същото. Сега да преминем към следващата илюстрация. Тя е на индианец. Индианец. Отново, ако чуем звуки в началото на думата, трябва да отбележим с синя точка. Ако трябва, произнасяйте думата няколко пъти. Индианец, индианец, за да се насочите кой звук застава отпред. Ето го и звуковия модел. Забелязвате ли коя буква застава отпред? Аз ще поставя в своето квадратче от дясната страна синя точка, защото чувам звука И. Индианец. Сега да погледнем илюстрацията, която следва. Това е книга. Книга. Вие чувате ли звук И в началото? Аз реших да проверя думата книга започва ли със звук И.
И за това направих звуков модел. Както виждаме, квадратчето е в синьо, не е в червено, както при звук И. Затова в квадратчето до книгата не поставяме синя точка, защото в началото на думата няма звук И. Ако сте работили правилно и сте чули звука И в началото на думите, вашето упражнение ще изглежда по този начин. В трето упражнение трябва да свържете с стрелки илюстрациите с буквите Е и И, като първо произнасяте всяка картинка на глас, за да се ориентирате правилно. Ако чувате в началото на думата звук Е, свързвате с буква Е. Ако е звук И, с буква И. Част от думите вече разгледахме и не би трябвало да ви затрудняват. Не забравяйте да използвате за двата звука два различни цвята, както го правиме и в детската градина. В упражнението имате илюстрация на игла. Вече я разгледахме, така че помислете с коя буква бихте я свързали. Следващата илюстрация е на думата едно. Кой звук чувате в началото на думата? Това е единствената дума, която не разгледахме в предходните упражнения. Ето защо ви направих един звуков модел за тези, които се затрудняват и все още не могат да открият кой е звука, който застава най-отпред на думата. Тази дума няма да ви затрудни. Убедена съм. Свържете я с буквата на звука, който застава в началото на думата. И последната илюстрация от това упражнение е Х. Свържете я с буквата на звука, който чувате най-отпред на думата. Аз също работех едновременно с вас. Така може да си проверите дали е правилно изпълнено упражнението. Последната задача е нарисувано едно иглу. То е украсено с буквите на звуците Е и И. Нашата задача е да открием малките и големи букви на звук И и да ги оградим. Част от буквите на звук И не са завършени. Виждате ли ги? Те са само с пунктирна линия. Минете с молив върху пунктирните линии на буква И. Проверете дали сте открили всички букви на звук И. Ако е така, преминавате към довършването им, чрез съединяване на пунктирните линии. Убедена съм, че сте се справили отлично. Не забравяйте да ми изпратите снимки на вашата работа по темата. За старанието ви огромно браво!